до точката. Доволни ли сте от това, което показахте днес в София? Първо искам да честитя празника на всички българи, да им пожелая здраве, щастие и всичко най-добро в живота. Да, наистина труден матч, с течение на обстоятелствата по второто по време, не знам защо така се прибрахме. Получихме червен картон, на лойса да се защитаваме повече отколко да нападаме, но в крайна сметка сме доволни, разбира се. Все пак точка на Герена не е никак малко. Томаш каза, трябваше да играем катеначчо. Отива ли такъв стил на Беро? Ами да, определено. Ние можем да го играем. Опитваме се да го играем, не всеки път се получава, но стремим ли се към това рано или късно, неща ще се получат така, както искаме и резултата ще е на лице. Какво мислиш за червения картон? Говорихте ли си о съблеканията? Имаш ли наистина симулация? Признали си, Педро? Не съм гледал ситуацията. Педро каза, че е имал съприкосновение. Ще я погледна после мача, пътувай към Стара Загора и тогава ще преценя. Мисля, че може и малко да е преиграл, но мисля, че той се търсеше, съдията си търсеше да изгони някой от нас, защото половината бяхме нашарени с жълти картони. Но в крайна сметка, щом се тръгваме от точка, значи работата е окей. От ръководството обявиха, че целта е влизане в Европа. Имате ли сили за нещо такова? Да. Първата цел беше първо да останем в шестица. Постигнахме я вече. Сега имаме нова цел. Лига Европа. Имаме добър отбор сме. Играем добре. Всеки мач надграждаме работите, които работим. И се надявам, живот и здраве, с течение на обстоятелствата, шанса да е на наша страна. И защо не? Червения картон на Педро сякаш накара вас останалите да дадете малко повече от себе си. Умората надалява ли в момента? Да, определено е така. Надъхваш се в този момент. Изкарваш последните си сили. Умората си имаше, нямаше как. И времето беше нещо тежко, не топло беше. Но се справяхме. Ние сме показахме характер, добър отбор сме. И не мисля, че след червения картон не имаха нищо, кой знае какво. Повишава ли се самочувствието след 0 в хикс на Герена? Ами, честно да ви кажа, ние дадохме с нагласа да победим. Да ги догоним. Може би ни липсва още малко самочувствие в определени ситуации. Първото по време имахме няколко добри атаки с малко по-сериозно отиграване. Щяхме да победим и да се стърним победителя от Герена. Мерси. Благодаря и аз. Лека вечер.